Ние сме готови да продължим с следващата лекция. Тя ще е за Ръст. Езика за програмиране, за който доста се говори. Тъмън това се разпрахме с един приятел, че някъде бях меркал и готови, смислени проекти, направени с него. Какво е? Да, дори има и такива. Не е просто въздух под налягане. Той е език за програмиране, наистина. Почва да се доказва. Та, какво е? Неговите си корени и видиме как ще се справи като алтернатива на C и C++. За това ще ви разкаже не кой друг, а един рубист. И също така и Вим ентусиаст. Ш, ама ти личи. Личи му. Личи му. Така. На вашето внимание, за Ръст ще ви говори Андрю. Здравейте, здравейте, здравейте. Така, за хората, които са влезли тук случайно, какво е Ръст? Ръст е един много готин език. Ръст е език, който е в low level. Толкова е в low level, че няма garbage creation. Сериозно, няма garbage creation. Това не знам друг език в мейнстрим, който actually да го има и това нещо да работи. Има почти нулев рантайм. Няма, нали, напълно е съвместим с C, може да си компилирате и си го използвате вместо някакви C, динамични библиотеки или whatever. Това го прави ужасно бърз. Смисъл, няма, нали, някакви неща в бекграунда, които минават и събират garbage. Има една купчина други фичери, които го правят доста бърз език в същата категория като C. Просто освен това е доста high-level език. Има package manager, което не звучи твърде high-level, но има езици, които все още нямат. Anyway, няма да казвам имена. Има много добра история за тестването, има много готини елементи от функционалното програмиране, има само най-добрите елементи от ООП-то, спокойно, лошите ги няма, оставили са ги. Ръст е доста безопасен език. Толкова безопасен, че така, аватара, който, нали, художествената представа за Ръст е един рицар с два щита. Въоръжен с два щита, който не пие, защото ще ви кара вкъщи. И това е голямата работа. Няма много. Няма как да имате някакви висящи поинтери, които са невалидни. Няма как двойно да фринете някаква памет. Има супер силна типова система, до толкова силна, че не можете да събирате фолтове, интове. И това е the big deal. Това е нещо, което всички обикарат наоколо и разправят. Ръст е най-великото нещо в света. Не можете да събирате фолтове, интове. Това е страхотно. И гледаме малко странно, защото обичаме да събираме фолтове, интове. Мисъл, аз съм прост човек. Ако споменахме, руби съм. Почваме, здравейте, аз съм Андрей, може да ме намерите е така в интернет. И аз обожавам new pointer-и. New pointer-и са ми любимото нещо. В смисъл, прави си проверки и всичко окей. И не обичам да ми казват, окей, езикът ти е скапан, защото има new pointer-и. В смисъл, окей, но аз знам как се оправим с него. Това не е причината да го дропна и използвам някакъв език, който няма new pointer-и. За мен обаче раз е много други неща, освен това. Има го сейфти и ще видите колко много сейфти има в цялото нещо, но има и доста други функционалности, които ще опитам да ви наблъскам в 40 минути. Ще видим доколко ще успея, но за тази цел ще се може да започнем с малко скучни неща. Няма как, стиснете зъби, имайте търпение. Скучни неща, като например да присвоите някакви променливи. Правим си променлива хикс, която е тип 32, която е равна 42. Правим си променлива Y, която е същата като хикс. Напечатвам и хикс, напечатвам Y. Okay. И получаваме 42 и 42. Благодаря. Правим с проблема хикс, което... Окей, това е грешно, това не е 32. Копирал съм слайдовете грешно, гледайте го. Което е чар. Сега имаме и R малък. И следваме Y на хикс. Хикс е R-малък, Y е R-малък. Всичко е точно, всичко е нормално. Ще направим също нещо с string. Ще си сложим един хикс, който е string 42, или Y, който да също е като хикс. И ще получим естествено компилаторна грешка. Окей, това не е последната компилаторна грешка, която ще видите в слайдовете. Дори не е предпоследната, смисъл далече сме от средата. Окей. Свикнете да виждате компилаторни грешки. Сега, проблемът идва от MooSemantics. Това, което разправи, когато ни кажем нека хикс е стрине за 42, нека хикс сочи към тази динамична памет, която е локирана някъде си, и след това кажем нека Y е равна на хикс, това, което разправи, е да вземе тази динамична памет и да пренасочи към Y. Y вече е онъра на тази памет.
В C++ това би копирало. Би копирало низа в Y. Би си дал копия, което е малко неефективно. В език като Ruby или Python, това просто би значило, че двете промени сложат към една и съща памет, което е окей за език с garbage creation. Ръст не е нито едно от тези две неща. Това, което Ръст прави, е да премеси тази стойност и също това се прави с цел поддържане на ownership. Всяка една стойност си има точно една единствена променлива owner. В случая ни за 42 си има owner променливата Higgs. В момента, в който Higgs стигне до края на този скоп, с кадрови скопки, Higgs се делокира. И неговата памет, на която той е owner, също се делокира. Също нещо може да направим в тази ситуация, примерно има някаква if клауза, която малко трудно ще стигнем в нея, но алокираме си някаква локална променлива, правим каквото правим, ще правим с нея и накрая на този блок локал се делокира. Сега, това е малко досадно. Особено когато тръгнем да подаваме някакви параметри на функции. Примерно, ако имаме някаква новина, която е някакъв стринг, викаме метода tell everybody и тъй като викаме по този начин, tell everybody взима ownership на този низ. При който от тази назад вече не можем да го използваме, защото получаваме компилационна грешка в main функцията. Този стринг прехвърля ownership-а си като параметъра на тази функция. Сега, какво можем да направим? Можем да върнем news. Мисля, можем да вземем този стринг, да правим какво ще правим с него в tell everybody и след това просто го върнем. Move semantics работят за приемане на аргументи, работят и за връщане на резултат. Тоест, тази стойност ще се премести от края на tell everybody до news I got back. Естествено, оригиналния news не може да се използва, но news I got back може да се използва спокойно. Та размятаме си така ownership-а напред-назад, което всъщност е доста досадно. За щастие може да направим нещо малко по-различно. Можем да подадем въпросната променлива по референс. С този амперсант процесът се казва borrowing в Ръст. Т.е. даваме променливата на заем. Owner-а продължава да бъде main функцията. Owner-а на news продължава да бъде променливата news в main функцията. И когато main функцията се приключи, news ще се делокира. От друга страна, tell everybody просто държи някакъв референс, който използва временно. Okay. И това работи. Но и има някакви правила. Borrow checker е другата голяма града, когато тръгнете да учите Ръст, защото borrow checker идва с някакви доста стрикни правила, да няма никакви невалидни референси ever. И ако компилатора засече, че това, което правите, може да доведе до невалиден референс, компилатора ще ви спре. Правилото е, можете да имате само един mutable ref на някаква стоеност. И можете да имате колко си искате immutable references. Какво значи това? Това значи, че ако имаме някакъв стринг, който да говорим отгоре в main функцията, можем да го мутираме с метода push string и да му добавим, този инстант край и да му печатаме. Всичко е чудесно, всичко е страхотно. До момента, в който не вземем immutable reference, всъщност не, тук просто извличам променливата като отделно име. И забележете, между другото, това е интересно. Това е различен тип. Типа на горната променлива е string с главно S. Това се очи към някаква динамична памет. Долното нещо е нещо, което се казва string slice. Това е един поинтер и една дължина, които като поинтер може да се очи към каквото идея. Това е тъпия низ на Ръст. Мисъл, другия низ е интелигентен, може да му викате, нали, добави още неща към него, той ще се реалокира, ако му отвърли капацитета. Този низ е просто някаква поинтер, че към вътрешността на някакъв такъв низ. Okay? А при това положение, можем спокойно да вземем и някакъв референс към този низ по този начин, с някакъв скоп. Това ще вземе символите от 0 до 32 байт. Напечатваме първата част, напечатваме втората част. Всичко е то кежица. Окей, два различни низа са, но спокойно не е чак толкова страшно. Сега, този метод, push str, всъщност отдолу се превежда до извикане на функция в namespace string, push str, с параметър mutable reference към този факт. И с втората променлива ending. Тук взимаме mutable reference. Този mutable reference живее само в тази област, само в това извикване. И всичко е окей. Ако обаче вземем този референс като име нова променлива, получаваме компилаторна грешка. Защо? Защото факт е взето borrowed as mutable като факт референс. И след това се опитваме, освен това, да вземем част от него като immutable borrow. И това е супер досадно. В смисъл, това е едно от нещата, които тръгваш да правиш. И стигаш до извода, че нямаш никаква идея как са навързани нещата и защо са навързани по този начин и защо тези правила всъщност са такива. Интуицията не е трудна,
но иска известно време да се свикне. Идеята е, че когато ние си имаме тази променлива, тази стойност, този низ, и ние извикаме push string, това нещо ще вземе mutable reference и ще промени въпроса низ. Сега, ако ние обаче задържим този reference, това ще означава, че има нещо, което може да промени този string и той се премести. Ако ние освен това имаме някакъв прозорец към този низ, някакво поинтерче към средата на този низ, то тогава, добавяйки нещо към въпроса низ, той може да надхвърли капацитета си, да се реалокира и вече сочим към нищо. C++ решава този проблем като просто, ами не дейте взима поинтери към средата на неща. Взимайте итератори, I guess. Ръст ви дава тази възможност, обаче compile time ще провери дали това е окей, дали можете наистина да вземете този референс, без accidentally да шупите нещо. И това е някакво ограничение, но това е и някакво удобство. И ще видите се малко защо. Сега, един начин, между другото, да оправим малко нещата е да добавим и кадрови скопки. В смисъл, кадрови скопки декларират нов скоп, което значи, че в този скоп ние можем да се взимаме някакви immutable, mutable references, whatever. Мисля, тези неща ще се делокират на края на скопа и съответно, каквото и да правим там, каквото правим в скопа, си остава в скопа. Не да говорим още малко за скоповете. Скоповете са интересни, защото освен, че можете да правите някакви неща в тях и те си останат в тях, можете да варите някакви неща от тях като резултати. Примерно тук ще създам един вектор с капацитет 4. Специфично го създам с капацитет 4, защото някой после ще ми се оплачи, че иначе е било неефективно. Както и да е, ще пушим 4 елемента вътре и си имаме някакъв списък с някакъв скучен пример. И след това L ще го върнем като стойност на въпросния скоп. Става просто тези кадрови скопки общо са една стойност. И тази стойност е последният ред L. Вътре в въпросния скоп си създаваме някаква mutable променлива, може да си правим какви си искаме референси, какви си искаме магии. Накрая муваме тази стойност L от скопа навън до ламин с променливата. Ламин се и mutable променлива, така че каквото и сме правили вътре, както и сме мутирали тази стойност, всичко е окей. И това е доста мощно. Ще видим как помага малко по-късно. Както казах, това са скучни примери. Скучни, но това също е доста удобен патър, между другото. Това е нещо, което ще правите честичко. И това е толкова удобен, че има макроси, които го правят вместо вас. Това просто век макроса ви дава възможност да си изборите някакви неща и прави буквално това, което аз току-що направих. Локира ви някакъв празен вектор и пушва неща в него. Принт това не също е макрос. И това не са си макроси. Става просто си макросите взимат малко лоша репутация. Тези макроси са готини. Тези макроси са cool. Тези макроси са почти хигиенични. Почти. Макроси 2.0 ще бъдат напълно хигиенични, когато дойдат. Нали? Макроси завършват на удивително и имат някакъв делимитър. Кадрови скопки, квадратни скопки, whatever. Век е макрос, принт това не също е макрос. Така че като видите някъде печата на низове, това е нещо, което се използва. Сега ще скучен пример. Е най-скучният пример, който успя да измисля, събиране на две числа. Имаме числото А, имаме числото Б. Върта на плюс B, окей? Получаваме скучен резултат. Събираме 3 и 4. И когато копираме този код, ще получим какво? 7. Окей. Естествено, когато направим това нещо с floating point числа, това ще гръмне. Това дори няма нужда да питам за него. Защо ще гръмне? Защото получаваме floating point числа. А очакваме и 32. Раз не харесва такива неща. Естественото решение е да използваме generics. За хората, които пишат Go, generics е един много удобен фичър на езика. Okay, обещах се, че няма да се шегувам с Go, обаче не издържах. Anyway, generics. Generics работят горе-долу както в C++. Имаме някакъв темплейтен параметър, да речем те, казваме, окей, това е функция, която е generic по типа T, имаме out тип T, bell тип T, връщаме тип T и когато направим също нещо с floating point числа, получаваме естествено компилационна грешка. Която все пак е по-различна компилационна грешка от предната компилационна грешка. Basically, просто няма никаква идея как да събере две числа, т.е. да събере две неща от тип T, защото не знае какво е тип T. Това, което може да направим в случая, е използваме трейтове. Трейтовете са нещо като интерфейси. Казваме в типове параметър, че типът T трябва да имплементира трейта add. Това е built-in трейта, който да се използва, за да знае как се събира две неща. И сега, ако извикаме тази функция с floating point числа, floating point числата имплементират трейта add и всичко е чудесно. Начинът да имплементираме наш си тип, който изпълнява този трейт,
е примерно, имаме този, той е деклариран по този начин. Забележете, че той има тип, още един типов параметър, който по дефолт е self, който е специалният тип, който определя алиаса на текущия тип, basically. Тоест, по дефолт дясната част на ad е същия тип като структурата, на която имплементира този трейд. И имаме още един допълнителен трейд, т.е. допълнителен тип за output-а, защото можем да съберем две неща и да получим трето нещо. Примерно, ако искаме да имплементираме трейд за типа vimuser, ще стане по този начин с impl, add, дясната страна ще бъде emacuser, и когато съберем vimuser и emacuser, output-а, разбира се, ще бъде продуктивен разговор, базиран на взаимоуважение. Това се имплементира долу с мономорфизация, което значи, че самите... когато използваме ad с два различни типа, ad се компилира до две статични функции, кои после се вика директно. Това е супер ефективно, мега ефективно, малко надува binary size, но зависи какво правите, предполагаме. Но това е много подобно на C++, basically. Сега, имайки това предвид, можете и да не правите мономорфизация на кода, т.е. можете да постигнете пономорфизъм по друг начин. Именно с нещо, което се казва trait objects. Това, което можем да направим е да кажем, имаме reference не към конкретен тип, а към trait. В случая имаме референс към trait display, което е някакъв trait, който се използва за печатане на неща. И просто му подаваме указател към 5, нали, референс към 5. Можем да правим това нещо с вектори. По този начин си имаме някакъв полиморфичен вектор с указател към 5, указател към string, указател към float. И всичките се просто приемат за указател към display и можем да ги напечатаме. Това нещо се прави долу с vtables. Което значи, че не има някаква индирекция, не е толкова ефективен, колкото мономорфизацията. Но за сметка на това ни позволява да правим неща, които понякога не можем да направим с мономорфизация. Примерно, ако вектора беше конкретен тип, нямаше да ни позволи да имаме три различни неща там, трябваше тези неща да бъдат от един единствен конкретен тип. И причината изобщо да ви показвам това, защото просто няма да показвам пример с това нещо. Причината това да го намираме за готино е, защото това ви дава възможност да изберете дали ще правите динамичен полиморфизъм с vtables, когато използвате стойността. Един същ механизъм се използва и за compile-time trait generics, и за trait обектите. Чисто в C, примерно, в C++, ако кажете, окей, това е един клас, който има виртуален метод, в този момент всички поинтери към въпросния клас ще бъдат виртуални, смисъл ще минават през някакъв vtable. Докато в случая, потребата на въпросния, нали, trait object или generic, дефинира дали ще се локира vtable и дали ще има въпросна индирекция. Дава някакъв малко по-специфичен контрол, нали, което аз буквално никога не съм го използвал, но подозирам, че има някакви си хора в публиката, които може да им харесва. Anyway, това е някакъв опит за ръст да следва принципа на Zero Cost Abstraction. Това е нещо, което е дефинирано от Strostrup едно време за C++. Basically, каквото не използвате, не плащате за него. И освен това, всичко е, нали, се компилира до най-якото нещо, което някога бихте могли написате, което не е напълно вярно, но е някакъв красив идеал, към който да се стремим, I guess. И ръст се стреми към това много, много агресивно. И първият пример, малко по-интересен, който ще ви дам. Това бяха базовите неща, това бяха скучни неща, окей. Приключихме сях. Първият базов пример започва с една поема на народния поет, с която се намира във всяка една библиотека, надраскана по книгите, или поне, защото са библиотека преди 10 години. Това, което можем, искаме да направим, е да напечатаме въпросната поема. Правим това нещо, не се получава. Получава се нещо, но аз искам да премахна това white space, защото идва от самия код, нали? Зависи от индентацията, няма много контрол над него. Това, което мога да направя, е да взема въпросен лист и да му викна методите trim, lines, и след това на всеки един от редовете да извикам trim. Може би се чуете, ако викам trim на всеки един от редовете, защо викам trim преди това? Защото искам да обясня trim преди да обясня map, дайте ми секунда. Напечатваме въпросните редове и получаваме нещо доста по-чистено. С още малко туикване може да получим нещо още по-чистено, което може да се напечата и да се сложи като късмече на кафе. Сега, един по един. Potato е нещо от тип string slice. Това не е string, това не е умният string, който може да се делокира на дясно. Това е чисто и просто един pointer и една дължина. Това е всичко. Лизовете не са no delimited, което значи, че трябва да размята на около две неща. Това е окей. Okay. Това нещо, този string е локиран, мисля, набита в байнерито, няма значение. Методът trim е дефиниран върху този тип и връща нов string slice, който, чисто и просто, връща нов pointer
и ново число като дължина. Това не локира никаква динамична памет, не локира никакъв нов стринг, а локира нов стринг слайс на стека, който чисто просто е, както казах, един поинтер и едно число. След това викаме на този string slice метода lines. Метода lines не връща вектор или, в смисъл, или маси, някакъв вид масив или списък и нещо такова. Това, което връща, е обект, е структура от тип lines. Структурата от тип lines и имплементира третия итератор, който работи нещо като това. Има си един метод next, има си някакъв вътрешен state, който е отново някакъв pointer, някакво число и някакво число, някакъв offset за това докъде е стигнал. И метода next връща един резултат от тип option, който е generic и или връща сам някаква стойност, или връща none. Тоест, първо ще върне сам нещо си за първи ред, сам нещо си за втори ред, всеки ще върне none и разнае, че това е сигнала да приключи с итерацията. Тоест, това е итератор, който локира няколко pointera на стека и не локира никаква динамична памет. След това викаме map, което приема като аргумент някакъв closure. Анонимна функция. Фолко яко. Окей, типа на map няма огледане. Сега, този closure, compile time, се обработва по малко по-особен начин. Когато компилатора види това нещо, той го превежда до някакъв магически closure, някаква структура. Просто някаква анонимна структура, която се намира някъде си. Окей? Вътре в тази структура има като полета всички прихванати промени от environment-а, които нямаме за момента. Okay. След това, тази структура имплементира автоматично трейта fn, който приема в случая string slice параметър и върта string slice параметър. И функцията call е чисто просто тялото на въпросния closure. Това не локира никаква динамична памет, чисто просто се локира тази стойност на стека, т.е. тази структура, подава се на map и се вика някакъв статичен function call. Впрочем, това ще бъде малко по-очевидно, ако бях показал някакъв слайд, който съм го забравил да го сложа, че l.trim също може да се пренапише до str2.2.trim, което е статична функция. Дори не е нужно това да е ламбда. Сега, когато actually започнем да итерираме през въпросните lines, забележете, до тук не сме локирали никаква динамична памет, нямаме никакъв масив или нещо такова, просто имаме едни стойности на стека, които се сочат на някаква част в низа. В момента, в който започваме да итерираме, lines итератора започва да цикли през всяка една от редовете, подават се тези неща на map, вика се trim функцията, това нещо се връща в въпросния scope и се печата. Цялото това нещо не локира абсолютно никаква динамична памет. Всичко на стека. Сега, това е, имайте предвид, че разбира се, стринга също е не е динамичен, т.е. не е на хипа, но дори да беше динамичен, спокойно можем да вземем един string slice към целия стринг, да вземем вътрешността му и да работим с нея. Ние не мутираме нищо, не локираме нови низове, с които реплейсваме нещо от торват. Възможно е да искаме да направим това нещо и тогава наистина ще трябва да локираме някаква памет. Но този конкретен пример, цялата тази манипулация, се превежда до няколко стойности на стека и няколко инкрементирания на числа. И това е което разсима при Zero Cost Abstraction. Всичките му функционалности, всичките му string slice-ове и ограничения за референси и така нататък са направени, за да може нещо такова да работи. Това нямаше как да работи, ако Ръст не ви гарантираше, че този string slice, който сочи към средата на низа във всеки един момент, няма как да се щупи. Няма как под него по някакъв начин низа да се реалокира. И няма как, ако ние вземем тази недовършена стойност, да имаме някакъв друг референс, който да го мутира по някакъв начин нещо от хората. Ръст гарантира, че compile time вие ще имате този pointer към средата на низа и това ще работи. Следващия пример, който искам да ви покажа, който много харесвам, е error handling. Обожавам error handling в Ръст, as opposed to в някакви други езици. Окей, случайен пример, най-скучен пример, разбира се, отваряме файла. Отваряме файла, който се казва boring.txt. Четем съдържанието му в някакъв низ, всичко е нормално, всичко е супер и след това печатаме съдържанието. Когато напечатаме съдържанието, естествено получаваме компилационна грешка, защото няма такъв метод на тип result, който има generic параметър файл и generic параметър error. Окей, turns out, отварянето на файл не ни връща файл, връща ни резултат. Резултата е нещо като option, на който показах преди малко. Тази разлика е, че може да има или стоеността окей, нещо, или error, друго нещо.
смисъл, и това е много по-удобно, отколкото в C. Примерно. В C имат нещо типа на отварям си някакъв файл и получавам числото 15. След което правя нещо с това число, викам някакви други функции. След което викам някакъв грешен файл, получавам числото минус 1. И това е грешка. Okay? И ерно съдържа минус 17, което означава, че в опитове отхапано от долу не десен ъгъл. Whatever. В first просто отваряме въпросен Excel файл и получаваме ОК с някакъв файл тип. Файл типа е богат тип, на който можем да, четем някакви неща от него, който съдържа някакъв mutable state, за това къде му е стигнал поинтера, ако четем line by line или whatever. Ако имаме грешка, това, което връщаме, е някакъв богат тип, който съдържа пълна информация за това какво точно е случило и какъв точно е проблема. Понякога. Anyway, какво можем да направим в случая? Можем да отворим въпросния файл, да го патърмачнем тази стойност и да видим, окей, в случая, че е окей въпросния файл, този матч блок ще ни върне въпросния F и ще го присвои на променената файл. Ако има грешка, просто ще викнем някаква грешка. При това положение можем вече да промените файл, ще съдържа истински файл, защото ако не е стигнал там, ще гръмне цялото нещо. И ще можем да си вземем въпрос съдържание и да го върнем и ще получим компилационна грешка. Kind of. Сега, да речем, че искаме да извлечем въпросно съдържание в някаква отделна функция. Искаме да отворим два файла този път. Един boring и един fun. Сега, можем да го правим по същия начин. Отваряме си някакъв стринг, пълним съдържанието с един файл, пълним съдържанието с другия файл. Това работи, всичко е окей. Ако има някаква грешка, ще се хвърли паника, но това е to be expected. Това е начинът, по който сме написали кода. Ако и двата файла се отворят, това ще върне въпросите файлове. Сега, ако има паник, въпросите файлове, които са били отворени, ще се затворят, така че няма нужда да правим някакъв специален клинъп за това нещо. Ръст се грижи за това. Ще видим малко по-късно как се грижи за нещо друго. Но това, което е било по-удобно, е това съдържание, то е error handling, да го извлечем на друго място. В случая, можем да го извлечем в main функцията. Ще кажем do magic stuff, ще викнем тази функция и ще очакваме тя да ни върне някакъв резултат. Okay? При това положение, бихме искали да отворим въпросите файлове, да ги патърмачнем и да върнем ОК okay, или грешката, която идея, да я пропагейтнем нагоре. Забележете, че типа на въпросата функция вече е нещо друго. Вече е някакъв резултат, който или е string, или е ОК okay с някакъв string, или е грешка с IO error, което файла ще ни върне. Ако всичко е ОК, ще върнем ОК okay със съдържанието. Сега, това е интересно за мен, защото въпросен скоп с кадрови скопки връща последната стойност в скопа, която в единия ръкав е F, а в другия ръкав е return R. Return R обаче не връща от скопа. Return R връща от функцията директно. И това е едно от неща, че въпросният return просто ще прекрати изпълнението, ще unwind стека и всички отворени файлове ще се затворят напълно спокойно, защото техните хендъли ще се дропнат. При това положение имаме перфектен error handling, получаваме въпросната грешка, няма никакви ликнати ресурси и в main функцията можем да се погрижим за това нещо. Това все пак е доста код, което е досадно. Ето защо ще напишем макро. Макрото ще приеме един expression, какъвто и да е expression, синтетична конструкция, whatever. Ще патърмача този expression и ще върне или резултат, ако патърмача е до OK, или грешка, ако патърмача е до error. При това положение е този код, се замесва с две викания на макроса try с файл open. Отново, return синтактично връща от функцията. И този return буквално е там, че сте просто скрит зад макроса. При това положение можем спокойно да сложим този try и да изпълним този код. И ще сме сигурни, че няма да забравим някаква грешка и няма да изпълним, тя ще се хендълне отгоре. Няма как да игнорираме въпросната грешка в случая. И този try не игнорира грешката, защото функцията върта някакъв резултат. И този резултат трябва в един момент да се справим с него. Main функцията не може да направи това. В main няма как да сложим try, защото main не връща резултат като return стойност. Тоест, рано или късно трябва да се оправим с тази стойност. Тоест, това не ни сайлансва нищо, че ти просто скрива един и същ boilerplate, който го пишем навсякъде. И това не е перфектно, това няма да ни свърши работа за абсолютно всички неща. Ако не друго, може да ни отваряме файла, може да отваряме някакви Redis handler или нещо такова, при което типа грешка ще е различен. При което можем да си напишем някакъв адаптер от един тип грешка до друг тип грешка, който автоматично се конвертира в просто макро. Макросът try е в стандартната библиотека. Това е нещо, което беше създадено извън
Ръст беше създаден от комьюнитито, като нещо много удобно и много лесно. И Ръст просто го адаптнаха. Скараха го в сценарната библиотека. Сега, искам да наблегна, че error handling-а наистина връща някакви стойности, с които може да правим ужасно много неща. Това не е единствения вариант, не е нещо, което просто обикараме и намазваме, хвърли стойността нагоре, докато не стигнем до някакъв pattern matching. Можем да отворим този файл и на тази стойност, която е тип result, да викне метода or else, който ще отвори някакъв друг файл, и ако този файл е файл, също ще викне следващия файл. И най-накрая, в крайната стойност, в крайна сметка ще pattern matchне или ще ни върне някакъв файл, или ще върне грешката от него. Можем да го направим това нещо опционално, че си просто като кажем, окей, отвори някой от тези три файла и ако изобщо някой от тях има окей, нали, ни върне окей някаква стоеност, прави каквото искаш. Иначе правим някакви други неща. И последният пример, който ще ви дам, е нещо по-просто, което... I'm trying to make a different point here. Сега, метода std::args ще ни върне нещо, което е от тип args. Не ни връща вектор, защото в този език да локираш динамична памет, която не е нужно, е с някакъв смъртен грях. Аз обаче съм рубист, така че просто ще викна collect и това ще ми изплюе един вектор с динамични стрингове. Oh well. Сега на този args аз ще викна дължината. Ще кажа, окей, ако дължината е по-голяма от 0, това, което искам да взема, filename, окей, това е някакъв sum string, защото get 0, няма да ни върне стойността, която е запазена в този вектор, а ще ни върне option от стойността, която е запазена в този вектор. Тоест може да ни върне sum string, може да ни върне none. Сега, ако аз имам filename на командния ред, искам да викна интерпретатора с filename, иначе искам да напусна интерактивна конзола. Нали, аз знам, че съм проверил вече за дължината на аргументите. Аз знам, че имам повече от 0 аргументи. И съответно знам, че мога да взема нулеви аргумент и просто да го изваря. Метода unwrap е това, което просто ще ни го даде. Това е просто, окей, you know what, знам, че тук имам стойност, дай ми я сега. И това мога да направя на 70-кара. И много ме дразнеше, че Ръст ме кара да правя това. Че Ръст ме кара, аз мога да правя това нещо с първия аргумент, т.е. втория аргумент на индекс 1, на индекс 2, 3, 4. И когато изпълня този код, спокойно ще получа runtime panic. Защото в един момент смених по-голямо и равно там в опциите. И когато подам точно 4 аргумента, това не работи. Проблемът е, че off-pattern errors не са нещо, нали, което никога не се случва, нали, което се случва само на лоши програмисти. Случва се от време. И точно този проблем малко досадно ще се намери. Ако направим една крачка назад, причината да получаваме сам нещо, като индексираме въпросния args, е, че можем да pattern matchем по него. Че това или има стойност там, или няма стойност там. Когато кажем, дай ми провери какво има в args get 0, ако pattern matchем сам filename, ние можем да използваме вече filename. Това прави проверката за нулевия елемент и взема нулевия елемент едновременно. И това може би изглежда тривиално. В смисъл, осъзнавам, че не е нещо, което е колко сложно, но целта ми е да ви покажа този пример не е толкова за да ви покажа някаква много интересна техника, а защото това е горе-долу начинът на научаване на езика. Мисъл, това е което аз забелязах, това е което съм забелязал и при други хора, че бейски това, което правят обикновено, е да си блъскат главата с някакъв начин да подкарат това нещо, както са свикнали да го карат. И след това се вбесяват ужасно много. И се отказват, и се върнат на другия ден, и открият, че има много по-елегантно решение на проблема. Не винаги е така. Понякога няма елегантно решение. Let's be honest here. Но много често има. И много често това решение е нещо, за което бих искал да съм бил написал преди това. И това е причината, връзката е толкова трудна за научаване език, че удря доста компилаторни грешки, което е много хубаво, ако знаете откъде идват тези грешки, но не е много удобно, когато нямате никаква идея какво се случва. Learning curve на ръст е голям. Има една купчина идеи, които не са особено популярни в други езици или изобщо не съм ги виждал, каквито да е било в други езици. Borrow checker е нещо, което за мен е сравнително уникално. Lifetime е нещо, което не съм виждал никъде и дори не съм го обяснявал, защото ще ми трябва още 30 минути за това нещо. Но в крайна сметка си заслужава. В крайна сметка при достатъчно упорство се стига до някакви много приятни парчета код, които ви позволяват с един дъх да изварите и да деконструирате някаква стойност и да проверите дали съществува. Да позволява и да си пренапишете error handling кода на по един или два реда, като го съберете на едно място, без да имате нужда от exception. Позволява и да итерирате през някакви структури, без да локирате никаква динамична памет и това нещо да го сложите в някакъв tight loop и всичко да е окей.
Нали, заслужава се до така степен, че малкото хора, които се занимават с ръст, са супер страстни по него и пишат неща като операционни системи в комплекция с Core Utils, с отделен терминал, отделен shell, тези трите последните, от които също са използваеми и в някакви други операционни системи. Не бих казал всички, защото не съм сигурен колко работят под Windows. Нали, да правят някакви игри, гейм фреймворци, физикс симулатори и пълни цялостни игри, които се намират в Steam, примерно. Да съберат някакъв 100 плюс вече компании в секцията Friends of Rust на сайта, които са компании, които използват Rust в продъкшн. За малки неща, за неща от тук от там, но компании като Dropbox, като Atlassian, като Canonical, като забравяй кой още. Достатъчно са надъхани, за да кикстартнат плюшен вариант на неофициалния маскот на езика Ferris the Crustacean. Мисля, не знам ли схващате. Окей, няма че. Мисля, достатъчно са надъхани, за да получат името Rust Evangelism Strike Force. Нали, като някакви хора, които обикаля по форумите и ръчкат други хора и ми казват, препиши го на Rust. Това може да направиш на Rust. Което досадно, не го правите твърде много, е съвета, който бих искал да следвам аз. Това, което може да направите, ако искате да намерите това страхотно ядро на езика, това готино нещо, което някакви други хора харесват, някои от тези неща, които се надявам, че успях да ви покажа в минете 30 минути, е да хванете The Rust Book. И да хванете книгата, която е написана за езика, която е open source, отворена, второ издание, която е много добра и много удобна. Не този език няма да стане само с експериментиране. В смисъл, в един момент компютърът ще гърми и ще и трябва да разберете защо гърми. Но книгата е написана ужасно добре, документацията е ужасно качествена и спокойно можете с проба и грешка, с някакъв проект, който си работите и много четене за причини, да се справите през този гарен learning curve и да стигнете до готината част на езика. Просто бъдете сигурни, станете комфортни с това да виждате компилационни грешки. Okay? Благодаря ви за вниманието. Ако имате някакви въпроси, задавайте ги. А, така. Време минути. За въпрос. Да. Да. Аз също да, защо не знам, че покосочвам аз предположение, че той има микрофон. Здрасти. Добре, решаваме, че искаме да научим Rust, минаваме някакви туториали и така нататък и решаваме да пишем първия си проект, с който все пак наистина да научим езика и да видим инфраструктурата, екосистемата и така нататък. Какъв тип проект би ни препоръчал за първи? Какъвто искаш наистина. Става въпрос, не бих тръгнал с нещо, което ръчи да твърде много на фреймворци, просто защото ако целта ти е научи езика, няма много смисъл да го правиш. Речем, ако тръгнеш да правиш някакъв веб, има фреймворци за веб, има Rocket, има още 5-6, които ги бях видял в един момент, но ги забравих имената. Rocket може би е най-популярният, но ако тръгнеш примерно да използваш фреймворци, по-скоро ще трябва да се бориш с дали научиш фреймворци или нещо друго. Бих започнал нещо from scratch, за което просто да взимаш пакети от тук от там, когато ти трябва. Мисля, има някакви минималистични пакетчета, които може да използваш неща като user input, argument parsing или whatever, и остане като просто си го напишеш сам. Тоест, веб, да речем, е по-скоро ориентиран към огромни фреймворци, отколкото към микро single responsibility библиотеки. Не, има си въпросите библиотеки. Мислята ми е, че примерно като тръгнеш да пишеш веб, малки библиотечки, как да кажа, не, че няма, но повечето малки библиотечки, които правят I.O. са за low-level I.O. Доста low-level. Нали, езика наистина се използва предимно система програмиране и въпреки, че има фреймворци за web и се работи по тях, те са по-скоро нещо като Sinatra или Flask в някакви други Ruby, в Python. Използваваме се, но не би започнал примерно с web. Добре, други въпроси? Не се срамувайте. А, край. Да. Два даже. Уф, тук някакви хора, които се разбират от C++, ме питат някакви въпроси. Това не ми харесва. Давай. Всъщност въпросът ми е сравнително прост. Играя си от време на време с Rust за малки прости неща. Значи аз по принцип живея на командния ред, си пиша милиарди тулчета около това. Някои от тях съм ги преписал на Rust. На моменти ми штуква да тръгвам в посока функционално програмиране, single assignment, нали, да... И... Понякога цялата работа с Lifetimes ми е малко досадна. Да. Това нормално ли е? Нормално е, напълно нормално. Сега въпрос ще мине до някъде, но ще трябва да, най-вероятно да получи някакви инструменти, за да се справиш неща. Сега въпрос, нещо, което улеснява доста нещата е да
да стиснеш зъби и да локираш някаква онна стойност. Това, което нали, много често се прави, особено в началото, казваш, окей, you know what, ще си направя един стринг. Ще направя един стринг и ще го държа, няма да вземам референси към някакви неща. Сега, Lifetime са досадна история, както казах, не съм ги вкарал в въпросната презентация. Правилата със средните въпроси, но трябва наистина някакво много такова консистентно да се науча според мен и да се упражняват. А това, което аз бих направил е да, и което съм правил всъщност, е да направя въпроси структури или функции, така нататък, да вършат own стойности, алокирани низове, вектори и така нататък. И след това се задам въпрос, окей, сега като съм готов, как мога да го направя да не върша own стойности, а да върша някакви референси. Допълнително усилие. И мисля, окей, да е допълнително усилие, в такъв смисъл, че окей, вече съм приключил с останалите неща. Сега е момента да пробвам да правя някакви туикове. Това поне, което бих препоръчал. И не знам, в смисъл бих ти казал да дойдеш на курса в ЕМИ, за да ти разкажа някакви неща, но току-що минахме Lifetime в петък. Между другото, да, само бих искал да добавя, че не искам да плаша никого с това, което казах. Значи Lifetime понякога са малко досадни, но знам защо са полезни. Оценявам защо са полезни. Basically, да. В смисъл, това, което се опитах да, нали, се надявам да прокарах, е, че всички ограничения на езика служат за да ви дадат някаква свобода в други отношения. Нали, това, че не можете да имате невалидни references, ви дава някаква свобода да ги използвате, стига да вървите, да стоите в правилата на ръст. Okay. Да, имаше и още един въпрос. Кой? Кьоров съм. Моят. Кой е Пенчев? Да си признае. Кой е човек с другия въпрос? Покажи се. Да, добре. Ами, щом няма други въпроси, да подираме Андрю.